Здравейте, здравейте! Представям ви макара Daiwa Certate модел 19-та година. Една прекрасна макара за едни сериозни пари. Би трябвало да е съвършената макара и тя е почти такава, но кой знае защо японските инженери са решили, че две от точките на въртене не заслужават лагери, а могат да минат и с втулки. Което позволява пък на нас, майсторите, да сменим тези втулки и да зарадваме риболовците с една още по-добра макара. И сега ще ви покажа как става това. Необходими са ни един лагер 7 по 11 по 3 за подшпулния възел, лагер 6 по 10 по 2,5 в шпулата. Това са двете единствени места, където тази макара може да се подобри. И сега ще ви покажа как става това. Махаме шпулата. Първо ще започнем с лагера в шпулата. Махаме зегърката, внимаваме да не хвъркне, за да не я гоним. Фрикционния пакет. Има зегърка, която аз съм махнал предварително, за да не губя време. Ето я втулката. Алуминиева втулка, която ще бъде заменена с лагер. Слагаме лагера и сега трябва да сложим зегърката. Малко пипкава работа, трябва да се работи внимателно, защото иначе следва гонене из стаята. Никак не е приятно. И сме готови тук. Лагера си е на мястото, върти се хубаво. Така, слагаме обратно фрикционния пакет. Осигуряващата зегърка. И тя си е на мястото. И шпулата е готова да се бори с големите риби. За подшпулния възел ни трябва торкс номер 2. Има едно малко секретно болче, трябва да се махне регулиращата шайбичка, която задържа това малко болче. На мястото му. Така. Ей го този маничък болт. Вадим подшпулния възел. Махаме пластмасовата втулка и слагаме лагер. Втулката е с размери
7 на 11 на 2,5, но конструктивно може да се сложи малко по-широк лагер, което е много по-добре. И ние от това се и възползваме. Слагаме регулиращите шайби. Шпулата. И макарата е абсолютно готова да се бори с големи риби. Това беше от мен.